параклиса Света Богородица. Днеска е 1 октомври 2014, празника Покров Богородичен. Село Люлково. Храма е пълен. Ето вътре олтарчето с майката. Майката Божия. Едно от най-добрите параклищчета запазено. И новия навес, който е направен от миряните на селото. Братите американци веднага да напомнят за себе си. Тук е вратата. Празника е вънка. Днеска е сряда, в християнството са пости в срядата и затова курбана е с риба. Ето го храма. Света Богородица. Покров Богородичен. Ето и новия навес. Ето баба Данка. Баба Гана разпределят курбана. Ето и тук картофи и всеки се взима. Ето го и Костя Вълчев. Навес. Ето и Данчо, и той е участвал. Бай Борис на дала. Баба Гана. Бай Ангел. Кака Тотка. Ето и така по-млада кръв от селото идва. И по-млада свежа кръв. Па хубав ден днеска. Ето го и Бора, който е до храма. На картофки за тия, които не могат да присъстват. Вечера ще им покажем и викам тия, които от селото не могат да дойдат. Ето, и те ще присъстват, че им го качим там на общността да гледат картофки с лук, печената рибка. И ту е баница. Това е моето кошче. Да, сега иди си отне там и тебе. Тя ще оправим тук малко да ни снимам да погледат до вечера. То утре, де? Навеса е идеално станал. Викам, идеално навеса сте го направили. Ето го Илия Герчев. Днеска са пости, никакви салами. Днеска са пости. Днеска на рибка. На рибка Илийка. Така, ето ги момчетата, къде са тук. Това е Ангел, баници. Па хубаво време, бе. Тия как и кои са, дето дойдоха? Не ги познавам аз. Илийка. На Гуговица. Там една къща, дето горя там, към Синовала. На Барчинов долу. На Барчина, защото и там имат едни Гугови гори. До Кантара, она, дето тя, нали? Айде. Стиген толкова. Специално за празника днеска е хубаво времето. Айде. Параклищчета.